Тези промени, така както са предложени, водят до по-големи приходи в Българския спортен тотализатор, респективно в Министерството. По принцип, бюджета на Спортното министерство е около 80 милиона лева. От тях 50 милиона отиват за спортните дейности, за спорт за високи постижения, за ученически спорт и за масов спорт. При така предложените промени тези средства ще бъдат увеличени двойно. Тоест ще имаме достатъчно средства да подкрепиме федерациите, клубовете с почти двойни бюджети, така че това е нещо добро за българския спорт като цяло. Господин Кралев, само да кажа, че тотото плаща данък 15%, частните хазартни игри под 7%. Ако просто увеличим данъка и на частните игри, няма ли се повиши прихода за държавата от... Прихода за държавата, това е въпрос към министъра на финансите. Аз коментирам пряко парите за спорт. Парите за спорт идват основно от българския спортен тотализатор. Пак от тези, пак ви казах, от тези 80 милиона, които ние получаваме от, като бюджет, 30 милиона идват от спортния тотализатор. Така че тези промени ще доведат до увеличение на приходите. Това мога да кажа. Останалите техники са предмет на коментар. Вие подкрепите тези промени в закон за хазарта? Това мисля, че е нещо, което ще доведе до повече пари за българския спорт. И няма как да не подкрепям предложения, които ще доведат до увеличение на средства за българския спорт. Конкретно насочени към Левски, в която ще изпадне футболен клуб Левски, ако тези промени бъдат приети, как ще коментирате? Не мога да коментирам в момента, нали, какво ще се случи с футболен клуб Левски. Това е решение на собствениците и на ръководството на футболния клуб. Не може ли вие като държава обаче да влезете в разговор с частните лотарини и прочие фирми хазартни, те просто да инвестират едни определени пари в българския спорт, а не да се случва така, че те да бъдат закривани едва ли не? Кой да бъде закриван? Ами така бъде господин Божков, че един вид ще бъде фалиран. Става въпрос за регулация на този бизнес. Мисля, че всяка държава има право да регулира бизнеса. Пак задавам въпрос, това не са ли целенасочени действия конкретно към футболен клуб? Смятате ли, че са насочени конкретно към футболен клуб Левски? Така се получава. От едната страна стои целият български спорт, от друга страна стои интересът на футболен клуб Левски. Това ли искате да кажете? Че е по-важен интерес на футболния клуб, отколкото интереса на целия спорт. Просто не може да бъде подписано някакво споразумение. Поставят нещата според вас. Вие ги противопоставяте, аз не ги противопоставям. Вие ме питате дали тези промени са за добро. Аз казвам, че тези промени ще доведат до 50 милиона повече за българския спорт. Това ми е коментар. Нямам друг коментар по тази тема. Няма ли да се отделим след на футболното първенство в този случай, евентуално ако някои отбори отпаднат или престанат да съществуват? Не ви разбирам въпроса. Няма ли да се отрази зле, ако финансирането на някой футбол престане и по този начин... Как така ще престане финансирането на някой футбол? Отбори са финансирани от кого? От бетинг компании. От кого? Има бетинг компаниите. Бетинг компаниите никой не коментира намеса в бизнеса. Те продължават да се съществуват бетинг компаниите. Не ви разбирам въпроса наистина. Тук става въпрос за регулация на моментните лотарийни игри и нищо повече. Да, но това се отразява най-сериозно върху футболен клуб Левски на този етап, затова задаваме така въпроса. Защото се отрази най-вероятно ще се отрази най-добре върху целия български спорт, като коментираме цифрите. А добре, това, което ви задах по-рано, ако се увеличи наистина данъка върху частните лотарийни игри, това е предмет на този въпрос, би трябвало да го зададете към министъра на финансите.